И след прогнозата за времето е време за рубриката Задочна България, в която ви припомняме места и личности от нашето минало, които винаги има с какво да ни изненадат. В този брой разказваме за писателя есеист Георги Марков, който вчера щеше да навърши 95 години. За тежестта на свободата и кървавия път към истината ще научим от братовчеда на Георги Марков, Любен Марков. С него ни среща Станчо Станчев. Годините на социализма, когато властта налага представата за истина, когато свободата е контролирана, когато думите са оръжие, той става жертва на собствената си страна заради словото, което не може да премълчи. Георги Марков е роден на 1 март 1929 година, дипломира се като инженер-химик, но животът му минава в писане на сценарии, постановки, есета, статии. Остава в историята с богато творчество, талантливо перо и печалната си съдба на дисидент във Великобритания. Любен Марков е журналист, братовчет на Георги Марков и пази наследството на писателя-есеист. Аз износвах неговите дрехи, като тинейджър, като беха такива гладни години. Първите творчески успехи на Георги Марков се появяват през 50-те години на 20 век. Романът му "Мъже" печели наградата на Съюза на българските писатели, дори е сценарист на сериала "На всеки километър". Георги е човек, който винаги и тогава, преди да замине, се поставя в положение да бъде търсен. И до известна степен той е употребен. Обаче по този начин си беше извоювал свободата да може да пътува. Хищ не ме блазни мисълта, че един ден по улиците щяло да потече материално благоденствие и че във всеки дом щяло да има цветна телевизия, когато животът е обезцветен дори по отношение на кръвното си съдържание. По-голямата част от творчеството на Георги Марков бива заклеймявано като идеологически некоректно и антиобществено заради критиката, която изразява към социалистическото общество. На 15 юни 1969 година писателят решава да напусне България. Бяга във Великобритания, където започва работа в редакциите на BBC, Deutsche Welle и Свободна Европа. Там създава и своето семейство. И когато той замина, той ще оправяше колата, аз нещо му помогнах, след това тръгнах да излизам. И вика, къде отиваш, отивам да се видим с приятели. И той извади едни пари от джобчето си, синя риза имаше. Беха по 5 лева и ми ги сложи на мене в джоба. Георги има много точни определения, защо остана на Запад. И той каза, вика, борбата, вика, или живота в България беше такъв, че в един момент, за да оцелееш, ти трябва да приличаш на тези, с които се бориш. На 7 септември 1978 година, след сблъсък със случайен минувач в Лондон, Георги Марков усеща странно обождане. В следващите няколко дни състоянието му се влошава, на сутринта на 11 септември умира. За убиец се сочи италианецът Франческо Голино. Братовчедът на писателя Любен Марков събира всички изследвания, показания и факти около убийството. Данните насочват за поръчител българските тайни служби. Георги Марков казва, че в България промени по насилствен начин, докато съществува Съветския съюз, са невъзможни и са безмислени. Единственият начин за промена това е от позицията на комунистическия идеал. По този начин той противопоставя комунисти на комунисти. Този период животът на Любен Марков не е лек, трудно намира работа, дълго време работи инкогнито в българската телевизия по времето на Иван Славков. След неговото отстраняване, Любен няма пропуск за телевизията и се превръща в общ работник. Изкопах шахта на един браснар в Княжево, всичко. Ще да се движиш. Оттам се върнах в фабриката, когато съм работил преди телевизията. Пак съм работил до 90-та година с всичко. Строил съм социализъм. Защо Георги Марков е толкова опасен? Георги им беше опасен, затова те предвидиха, че може да стане лице на промяната на 89-та година. Но това, което е написал, това, което след 90-та година прочетох в неговата стая, в задочите репортажи, в есетата, той ми отвори очите.
Почти 5 десетилетия след убийството на Георги Марков, спекулациите около смъртта му не спират, смята братовчет му Любен Марков. И този Бончо Асянов е същия. И тази Ангелина Петрова. Пише, че Георги евентуално е бил отраскан от котката Дейзи, получил е сепсис, отравяне. Това не са верни неща. – 95 години след рождението на писателя и есеист Георги Марков, истините, които той ни завеща, продължават да бъдат валидни. Живите затварят очите на мъртвите, а мъртвите отварят очите на живите.